кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. От Министерството на труда и социалната политика обявяват, че стартира набирането на проектни предложения за финансиране на доставчици на социални услуги, за подобряване на социалната инфраструктура, за популяризиране на дейността на социалните предприятия и за подобряване на материалната база на социалния патронаж. Одобрена е и програма за подкрепа на семейства, пострадали от бедствия. За първи път доставчиците на социални услуги ще имат възможност да закупят автомобил, който ще подпомогне грижата за нуждаещите се лица и ще подобри качеството на предоставените услуги. Това е предвидено по компонент 1 – придобиване на дълготрайни активи и текущо поддържане на материалната база и изграждане на нова, реконструкция и модернизация на съществуващата материална база за предоставянето на социални услуги. Той е с бюджет до 2,42 милиона лева. По него доставчици на социални услуги могат да кандидатстват с проекти за обновяване или създаване на подходяща социална инфраструктура, както и за повишаване на качеството на социалните услуги за техните потребители. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.